Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време е напред. И така, скъпи приятели, първо искам да благодаря на всички вас, които в коментарите си ме разбрахте правилно и ме подкрепяте и дадохте толкова много положителна емоция това, че наистина това, което правим тук, има значение и че се разбираме. Съжалявам все още, че много голяма част от хората, за които аз говоря конкретно и ясно, продължават да заговорят неща, които аз изобщо не съм ги слагал, но това си е в крайна сметка за тях. Българина, не само българина, напълно разбирам, че голяма част от самите хора си живеят в собствени матрици и те не могат да осъзнават, не искат по-скоро да осъзнаят какво им говори другата страна. За всички вас, които обаче прекрасно ме разбирате, още веднъж благодаря ви много, че сме на една вълна и че наистина канала Време напред все повече и повече набира своята скорост и наистина ще ви се радвам с нетърпение един ден да получим удовлетворение да се съберем повече хора в този канал. И така, за целта обаче трябва отново да ви помоля всички вие, които гледате, продължавате да гледате канала и не сте абонирани или ти нови зрители попаднал на този канал, погледай клипове назад във времето и ако ти харесва това, което правя, ще се радвам да се абонираш за моят канал. Все пак имай в предвид неизвестни зрителю, че аз не съм в екип с много хора, сам правя всичко това. Така че съм благодарен, ако ти наистина поне ме подкрепиш с лайк, с абонамент и така нататък. Иначе, за всички вас, които сте тук в канала, днес искам само да кажа първо няколко много интересни новини, ако смея така да кажа. Нека да започнем с тази новинка, ще я сложа така и ще завърша по, ще прочита комюникето, което дава Държавния департамент на САЩ, затова съм сложил този стейтмент, т.е. тази снимка като клеймо, че наистина е факт. Путин няма да се съгласи на мир в Украина, не докато не се отчете резултат от предизборната кампания на президентските избори в САЩ през ноември 2024. Това заявява Държавният департамент на САЩ. Нещо, което и аз самият, за всички вас, които продължавате да ме критикувате, може да се върнете назад във времето и да видите, че това е една от основните тези на нашия канал, която ние си доказваме всеки ден, че Путин наистина няма да се да седне на масата на преговори. Тоест, с фактическо сядане на преговори ще има, разговори на преговори ще има, но само единствено с условия на руснаците. Условията на този етап не са изпълними, така че докато не започнат да ги изпълняват, Путин ще променя условията. До там се докараха. И днеска това нещо го отчитат Държавния департамент на щатите. Иначе, за мен, скъпи приятели, е истинско удоволствие в момента да направим презентация на новото оръжие, което за сега нямам информация как се казва. Виждате уникални кадри с новото оръжие, новата бомба, не стига, че е пилотираща, не стига, че е управляваща, ами е с лазерно насочване. Бомба, която руснаците днес са демонстрирали, а именно украинските формирования в един от, виждате, под прелезите, моста на прелезите, са направили укритие, в което крият бронираната техника от Коксохим завода. Тоест, това е една голяма площадка, после ще я видим на картата, отдолу, под която си крият техниката. Виждате влаковете отгоре, релсите и виждате бам, бомбата с точно насочване вътре в входа. Сега, естествено, че така като погледнем в дълбочина, ясно се вижда колко е голяма. Оп, следващата бомба. Вижда се, че е доста голяма тази, как да кажа, този тунел е доста дълъг, но истината е, че тази работа, виждате широчината на тунела, колко е голяма, виждате, че нещо са оцелили, все пак, щом той е започнал да пуши, вижда се ясно това нещо за снима, той е с дрон и с кадри. Изключително интересен тип въоръжение.
Ще го видим в бъдеще, със сигурност руските формирования да го използват със сигурност все по-често и по-често. Идеята каква е? Че това е бомба с лазерно насочване, която се изстрелва от самолети, което и американците правят и всеки друг прави. Друг е въпросът, къде е закрепено лазерното насочване? Дали може и да е на дрон целеуказателя, може и да е някъде другаде, което прави още по-мистично използването на бомбата. Може и да е от Орлана да прихваща сигнал. Наистина, интересни неща. За първи път дебют се казва, няма наименование на въоръжението и изключително интересен кадър. Друг много интересен кадър, който днеска попадна в медиите, естествено има го в телеграм канала на Време напред, е следният кадър, а именно използването на, т.е. прихващане от ПВО, ПЗРК войски, прихващат Storm Shadow и го унищожават над Украина. Сега, интересното в случая, че тук има дигнат дрон, който заснема по някаква случайност или не, заснема цялата тази история. Сега, ако обаче това не е случайно заснет кадър, а е умишлено заснет постановка, т.е. когато ПВО системата дава предупреждение, че лети Storm Shadow, ПЗРК установката отива на позиция да дебне Storm Shadow и най-вероятно, може би, оператора е вдигнал разчет, с който да снимат кадри как дрона прихваща Storm Shadow. Ако това е така, това означава само едно, това означава, че виждате колко, т.е. с този кадър по-скоро руската страна може да иска да демонстрира, че Storm Shadow ракетите до толкова добре вече са разчетени за прехват, че могат да бъдат хванати по този елементарен и лесен начин. Което пък трябва да наведе на мисълта западните специалисти, че Storm Shadow като въоръжение да може да продължи да прониква през ПВО системите на руските разчети, тъй като там си много особености си влияят, за да се получат. Няма ПВО система, която да даде 100% отчет, но като цяло това нещо тук, което ние виждаме, показва, че успеваемостта вече е достатъчно голяма, за да могат да се правят този тип снимки. И така, нека обаче ние да влезем в картата на бойните действия, защото днес има страшно, ама страшно много кадри. И така, започваме кадрите с този клип, който е от днеска. Ще ви покажа геолокацията. Това е на Днепър, стария железопътен мост. Днеска руската армия открива части от украинските войници и десант, който е трябвало да бъде от руската страна. Виждате планиращите бомби, как улучват целите си. Можем да кажем едно нещо, че руската авиация днес е работила с целия набор от бомби от 250 кг, 500 кг и се стигне до тон и половина управляеми бомби. Не само по това направление, по всички направления, но виждаме части от това направление, атаките по този мост и струпванията. Ето го, десант. Така, за къде става въпрос? Дужен съм да го покажа. Това е малко над този мост, който... Опа! Извинявам се много. Това е Антоновския мост. И ето тук виждате стария железопътен мост. Атаките се развиват ето тук в тази, не, или в тази част. Абе, тук се развиват атаките на украинските формирования, се опитват да прихвърлят армия. На, според мен, ето тук се развиват нещата, или на това кюше, или на това кюше, по-скоро според мен ето на това кюше се развиват нещата, атаката може и да е под мост. Да, под моста е. Кадрите бяха от под мост. Значи, атаката е в ето тази част от моста, нека да я отбележим с червено. Тоест, украинците се опитват поредният драма пост да направят. Иначе от тук отиваме на следващото направление. А следващото направление, скъпи приятели, е Кринки. Днеска страшно много апдейти дойдоха от Кринки. За какво става въпрос? Времето се поизчисти, облаците се вдигнаха, свет на слънце,
нещата, терена повижда и руската авиация и руското разузнаване започнаха да работят с както си моя реда 250-500 тони половина. Виждаме интензивните действия на руската страна за повлияване с бомби. Виждате са кратерите. Изобщо като цяло продължавам да настоявам, че руснаците направиха уникален капан. Ето още кадри от същото откринки. Продължават така да се каже влиянието върху формированията на весело, които са опитали да преминат плаца. Виждате доста сериозна работа по тях. Иначе като цяло наистина това място за весело стана изключително изключително неудобно и според мен някъде тук, според мен весело ще трябва да вземе решение да се откаже от този плац. Просто истината е, че те не могат да направят стабилен контрол над бреговата от другата страна на реката. Това доказва защо беше изоставен Херсон. И е много хубаво всеки, който говореше глупости за Херсон, в момента да проумей защо руснаците изостанаха Херсон. Ето това нещо го доказва. Украинската страна направи какво ли не в продължение на този месец да прехвърли реката, въпреки че коритото е паднало, въпреки че хиляди неща са, но виждате като цяло не могат да стабилизират тази страна на фронта. Сега, за руснаците това е идейна, идеална част. Защо? Защото те си имат една точка, две точки, три точки, четири точки. Изобщо като цяло фанали са ги в клещи и отделно си минава авиацията, която си ги стреля и си продължава да си вършат работа. В общи линии, доста тежка задача на ВСУ в района. Следващите кадри, които ще пуснем набързо, е отработено, но преди това аз малко ще поговоря за ситуацията около работено. След като бяха разбити ония колони, които ги бяхме говорили тук, горе-долу украинските формирования в момента не правят много резки движения, защото в момента наистина горе-долу абсолютно цялата територия прострелируема. Слагам с неутралния жълт цвят, за да може да се получи нещо като територия. Цялата тази територия е прострелируема, знаят се дронове, мронове и така нататък. В общи линии, който мръдне и от двете страни, но най-вече от украинска страна, който мръдне, бива унищожен. Днеска кадри от разбиване на една малка групичка техника. Аз обаче съм подбрал един по-специфичен кадър, тъй като днеска е Леопард ден, деня на леопардите. Тук бобрите продължават да унищожават Леопард 2 танкове. Кадри с унищожаването на поредният Леопард 2 танк. Ето тук прилита половината работено и вижда колона от две бронирани машини, като едната е Леопард 2, съответно бан в башнята и готово там. В общи линии това е. Иначе, знаете, кадрите, които днеска обиколиха света и които предизвикаха изключително много шум, бяха именно унищожаването на Леопард единицата. Нека да ги погледнем и тях. Сега обаче те бяха на горе на северно направление. Ето ги кадрите с Леопард единицата. Така, скъпи приятели, кадрите, които ще гледаме, са от днескашния опит на украинската страна да направи пробив с или пробив атака на руски позиции с танк Леопард 1. Лично за мен за пореден път не е ясно защо решиха да предприемат тази атака, тъй като виждате през голото поле, без да използва релефа, танка штурмува, нещо прави. Руснаците правят този тип маневри, но обикновено тя е съчетана с траулер. Обикновено те се опитват да разчистват с танкове минни полета, за да могат да минат коловози. А тук нямам идея защо го е направил това нещо. Сега, не искам да ги обвинявам, че са слаба тактическа дисциплина, че нямат тактика, че просто е паника, че просто нещо. Нямам си идея, разбирате, но е видно,
че наистина танка е доста относително лемав, смисъл слаб. И е лесно унищожуем. В момента точно това нещо виждаме от кадрите. Унищожаването на Леопард 1А5, последната модификация, което в крайна сметка 80-те години. Иначе пък все пак до нулевите години служи в датски, мацки и други такива армии. И така, следващата директория, това е горе на север. Ще идем и направо дека да се преместим горе, за да ви покажа къде се случват събитията. Събитията се случват. Ето тук горе. По тези лесополоси. Ето тук горе. Но къде точно се случват? Аз нямам. Няма точна геолокация. Не, не е тук Терни. Не, тук на Терни трябваше да е. А, да, ето тук се случва, да. Ето тук някъде по тези ниви се случва. Нека да ги локализирам, за да ги покажете. Т.е. за да ги видите. Някъде по тези ниви се случва. Къде точно се случва? Аз, нали, няма кой знае какво значение, но идеята е, че в тази област са кадрите. Сега, отиваме на следващото направление. Това, което искам да... Отиваме си директно на Авдиевско или... Да, хайде на Авдиевско направление. Сега, като цяло, това, което можем да кажем на Авдиевско направление, е, че руснаците днеска се опитват и успяват да разширят, т.е. това, което се случва днеска е следното нещо. Ето в тази посока руските формирования са напреднали, както и говорихме, че ще се опитат да разширят този плац. Съответно, тук в момента за сега не се водят активни настъпателни действия. Пак казвам, най-вероятно ще се помогне на атаката, която е към Царска Охота. Говорихме вчера надълго и на широко, че са важни тези хълмове да бъдат овладяни. Иначе, днеска също така активирани действия и в тази част. Почти са стигнали до северне, може да се каже, че са изтеглили малко напред. Интересни кадри идват от тази част от фронта. Става въпрос отново за използване на РБК-тата около Авдиевка. Виждате, руснаците решиха да си вършат доста често, да си помагат с тях. Случая, уникалното на кадрите е, че дрон, който е трябвало да отиде да удари част от бронираната групировка, е в областта и съвпада отново момента с заснемане на използването на РБК-тата. Сега ще видите, ето второ използване на РБК, т.е. дрона го виждате, че с заряд на него и въпреки това успява да заснеме падането на бомбите, които са, ето ги виждате, които са касетъчните боеприпаси РПК 500. Така че имаме отново уникални кадри. Съответно, позицията, която се атакува е с хора, не е била с бронирани машини, но пак тактически много грамотно изработена дейност. Става въпрос ето за някои от ето тези момент. Става въпрос за някои от ето тези кръстовища тук на картата, които са най-вероятно и за двете става въпрос. Или за това и това, или за тези двете. Но като цяло се вижда, че руската армия от известно време работи в тези локации за редуциране на съпротивителните способности. Иначе, северно, атаката и натиска продължава на руска страна. Кадрите, които ние гледахме от одеве, са ето в тука, ето тук се опитват да крият украинските формирования, се опитват да скрият техниката. Ето тук някъде под, ето този ЖП прелез. Ето го къде е тунела. Ето тук украинските формирования се опитват, ето това е прелеза. Можем да видим колко метра е този прелез. 140 метра е. Значи в ето тази зона
където са лазерните бомби, украинските формирования се опитват да прикрият своята техника. Ето тук в тази зона отдолу си представете, са го направили укритие и руснаците съответно въздействат върху тази зона. Брендлита и друга подобна техника. Иначе руските формирования се опитват да разширят плаца. Първо да разширят плаца тук и второ днеска са провели успешна зачистваща операция по ЖП линията. Сега говори се за около 100 метра напредък. Нещо такова най-вероятно може би са взели под контрол, да кажем, ето тази част от фронта. Но само предполагам. Сега говори се днес, че са се опитали да направят и штурм в посока Степнове. Украинските формирования се оплакват, че не могат повече да задържат руснаците около Степнове и че носят големи загуби. В общи линии това е, което можем да кажем от Авдиев. Следващото направление Бахмут, по-скоро Хромово. Кадри имаме от тук. Защо? За какво става въпрос? Изключително добра, бърза, светкавична атака на руските формирования. Момент, само да видя къде беше. Мисля, че това беше. Само да видя дали е това кадрите. Да, ето ги, ВДВ. Днеска слабите флангове отвръщат танк, бронирани машини. Това сме говорили много пъти. Рейд, така наречените рейдове. Това, скъпи приятели, става около Берховското водохранилище. Между другото, уникалното на тези кадри е, че много добре се виждат хълмчета, извивки на терен. И всичко това нещо си има своите плюсове и минуси. И колкото и ние да го гледаме отгоре картата, има такива малки вдълбнатинки, малки плюсчета, малки минусчета, денивилации, нагоре-надолу, които по един или по друг начин дават предимство на едната или на другата групировка, която провежда определен тип атак. Сега ще ви покажа къде атакуват руските формирования. Това е един укреп район, който е изключително тежък, който доста дълго време руснаците се опитвали да го вземат и преди се опитваха да го вземат. Още когато музикантите правиха штурмовите действия и сега в момента работят по този укреп район. Само че този път ситуацията е далеч по-успешна. И така ситуацията се развива ето тези укреп райони. Тоест зачистват се това, което ние виждаме е атаката на руските формирования в ето тези посоки. И се атакуват ето този укреп район. Така че Богданивка, виждате, съвсем близо е. Знаете, руските формирования почти са влезли до самата Богданивка. Със сигурност значи са овладяли ето тези лесополуси и в момента са създали комфорт на формированията, които са тука да провеждат операция в тази посока и в тази посока. Така че аз очаквам съвсем скоро, може би за мене по-важното нещо, което ще е, ето тази част да бъде взета, защото е доста с лесополуси, доста добре, другата част е на открито и след това, нали, приемайки, че това са вече е руска част, приемайки, че тук руснаците също фанаха контрола, вече ще се получи безмислено каквото и да е в ето тази област, украинците да държат като армия в ето тези области тук, ако руснаците до тогава не ги атакуват, просто ще бъде безмислено и ще е хубаво самите украинци от тук да се изтеглят в посока, ето тук е пътя, нека да го начертаем, неутралния път, да се изтеглят вече зад пътя или поне да вземат да се изтеглят в ето тези укреп райони. Това е, което може да се каже към днешният момент за сега от тази бит. В общи линии, това, което може да се каже като последен коментар за ситуацията от фронта е, че руската армия настъпва по няколко направления и не само, че настъпва, а държи активната, как да кажем, активните бойни действия ги държат руснаците по цялата линия на съприкосновение, ако смея така да кажа.
В общи линии това е, което можем да кажем. Сега, следващата новинка, тя ще е само за малко, така да се каже. И така става въпрос за, скъпи приятели, виждате кадри от атаката на армията на Буркина Фасо с безпилотник. Днеска е имало голямо събиране на джихадисти от Ислямска държава, т.е. африканската Боко Харам, и Буркина Фасо днеска с Байрактар. Знаете, те взеха от Турция Байрактари. С Байрактар учиха тази сбирка на джихадисти. Идеята аз още тогава казах, че турците направиха много хитър ход с руснаците. Покрай руснаците турците успяха да продадат няколко безпилотника на Буркина Фасо. По този начин спряха да натискат украинския пазар и освободиха пространство за това да няма толкова много байрактари в небето над Украина. Въпреки, че тя беше лоша реклама, сега в Буркина Фасо виждате с термокамерка, с снаряди, да, така доста добри използват. По принцип байрактарите в слаба ПВО система с доста хубаво оръжие, така се каже. И в момента това нещо си дава своят ефект. И така, почваме с малките новинки за днеска. Ще започнем с Мега Ултра Суперкрилката. Това е, скъпи приятели, предполагам, вече всички знаете, това е жената на Богданов. Богданов. Мариана Богданова. Сега по източници от украинското разузнаване казват, че от, знаете кой е Богданов, е шефа на ГРУ, главно разузнаване на Украина. Тя е диагностицирана с отравяне с тежък метал. Сега идеята е, че по принцип искат да кажат, едва ли не, че да вметнат, че това е руска следа. Също още двама негови сътрудника са били диагностицирани с това нещо. Мухабета е, това е любимият стил на Путин да трови хора с тежък метал. Ще следим ситуацията, най-вероятно ще ескалира, но да видим до къде. И така, от международните новинки започваме с Политико. Много интересна статия. САЩ не могат да увеличат военното си присъствие в Близки изток поради липса на финансиране, казват от Пентагона. Пак казвам, Политико Пентагона, не аз. Политико съобщава, че САЩ вече са превишили лимите си за военен персонал в региона. Основната причина е неприятия бюджет за следващата година, който не може да бъде одобрен преди 25 декември. Отчитаме, че Байден с всички сили иска да прокара съвместно отпускане на средства за Израел и за Украина. Това се казва в Политико и се говори за това, че наистина ситуацията в Близкия изток започва да излиза малко от контрол и да изнервя военните. Знаете, вчера говорихме за личности на годината, според също Политико. Само да кажем, че Зеленски беше определен като мечтателя на годината и беше издигнат за личност. А иначе като за разрушител на годината, това е Нибюлина, шефката на Руската централна банка. Нормално е. Защо? Защото тя е човека, който унищожава плановите за икономическо унищожение на Русия. Затова е и разрушител. Също така, тя е човека, който е един от хората, според които тя е като основа за ускорената дедоларизация. Тоест, Западът винаги си намира някой, който им е виновен на тях за това, че те правят глупости. И после този някой им е крив. И му слагат някакви тежки имена с цел да го обиждат. Но все пак хората с това си вадат парите и за тези държави си работи. The Economist днеска излиза с материал, в който се набляга на конфликта между Зеленски и Залужни. Се скараха, опитвайки се да прехвърлят отговорността за провалянето на контрнастъплението. Само това искам да кажа, скъпи приятели, че вече няма медия,
която да не казва, че контранастъплението се е провалило. Единствените хора, които продължават да твърдат, че контранастъпление има и че то е успешно или там не знам как да го кажа, това са българските неолиберални тролове, които седат в интернет и обиждат и говорят глупости. Иначе виждате американски издания, френски издания, германски издания, всичко казва, че контранастъплението се е провалило. И само да, България и тяхните фенове продължават да твърдат обратното. Та, за какво става въпрос? Политиците си казват, че техните генерали са задни части, които са обучени от Съветския съюз. Между другото, това ви цитирам Политико. Това израз задни части, само че не задни части, а друго и са използвали, е истина. А генералите казват, че политиците са глупави и им пречат. Така, това е. И ПК пишат, Политико, че победата има много бащи, но никой не иска да бъде родител на задънената улица. Економист цитира и данни от известно социологическо проучването, което до сега не се е появявало никога, никъде. Според него Зеленски се е опетнил с корупция и доверието му е паднало до незавидните 32%, докато Залужни в момента е със супер висок рейтинг и е скочил почти 70%. Сега обаче Залужни е свидетел по наказателно дело за капитулацията на южната част на Украина и евентуално превръщане от свидетел в обвиняем, което е замислено от екипа на Зеленски. Трябва да държи главнокомандващият извън строя. Явно на Запад най-после са се отдалечили от въпроса провали ли се контранастъплението, на въпроса кой е виновен за провала. Тоест, виждате, Економист казва, че Запада вече са се отдалечили от въпроса дали има провал, а казват следващия въпрос. Кой е виновен за провала? Много добре казано. Нямам какво повече да коментирам. Интересна статия в Економист, която дава доста светлина. Иначе Forbes веднага, казваме, Forbes прави веднага репортаж, днеска удря танка, Forbes веднага с репортаж, в който се казва за поредния унищожен леопард, този път първия А1, леопард 1А5, и се казва, че веднъж открит незащитен танк става лесна мишена за това, което очевидно беше така поредица от артилерийски удари, които бяха насочени срещу него с нарастваща прецизност, пише списание Forbes. Танкът не е служил дори няколко седмици, когато е подложен на руския артилерийски обстрел, пише изданието. Леопарда 5 са използвани от 44-та механизирана бригада на украинските въоръжени сили и е прикрит от нашите бойци на Купянск. Така се казва в изданието на Forbes. Следващият материал, който е леко забавен, сега снимката не е от коректната с коректният адресополучател, но руски танк е тук, но важното е, че изнамерих медията, за да няма спекули, че такова нещо няма. И така, САЩ предложи на Зеленски да върне Ебрамс, за да спаси репутацията им. News 9 се казва медията. Такова предположение направи министъра на отбраната Ли Остин по време на посещението си в Украина. Вярно, той не каза директно за връщане на танковете, но предложи да ги разменим с германски леопарди в съотношение 1:4, което е факт, между другото. В Съединените щати смятат, че в усилията на толкова интензивни боеве и сурова зима, Ебрамс няма да могат да покажат пълния си потенциал и най-вероятно ще бъдат унищожени. Затова би било добре Киев да ги върне поне на няколко страни от НАТО. Например, Германия или Полша. Сега, само да кажем, знаете много добре, че самите американци, цел номер едно е девъоръжаването на
държавите, които имат европейско оборудване, да почнат да го махат и да взимат американско оборудване, така ще ги направят зависими. Лично за мене газотурбинният двигател на Т-80 на Abrams е много по-добре за зимата, защото той няма проблеми с паленето през студено време, тъй като е реактивен двигател. Веднага се запуска, веднага влиза в работен режим, няма смисъл да се подтопля и така нататък. И така нататък. Танковите са много по-успешни, тези с газотурбинните двигатели, но виждате, американците 4 към 1 леопарди искат да разоръжат Германия и да помогнат на поляците или обратното. Така, следващите кадри, между другото, Полша имат голям дефицит танкове, тъй като всичките си съветски танкове ги дадоха. Не знам, да видим. Оф, ще е интересно и забавно. ООН днеска призовава Израел да се върне към границите от 67 година и да освободи голандските възвишения. Днеска общо събрание на ООН прие съответната резолюция. Границите от 67 са тези, които съществуват преди 60-дневната война, по време на която Израел пое контрол над други източни от Ерусалим територии, Западния брак, Ивицата Газа и Голандските възвишения, които преди това са били контролирани от Сирия и други държави в региона. Резолюцията беше предложена за гласуване от делегацията на арабските страни. За гласуваха общо председателите на 91 страни, включително Русия и Китай. 8 държави се противопоставиха, включително очакванията самите Израел, Щатите и Англия. И делегация от 62 държави предпочетоха да се въздържат, сред тях и Украина, която се въздържа. Виждате, Украина започва да недолюбва леко Израел заради това, че украинците взимат вниманието от страната, т.е. израелците взимат вниманието на държавата. И така, една новина, която оня ден в телеграм канала си започнах да е нища, именно за това, че ABC News днеска казва, че венецуелския президент Николас Мадуро възнамерява да проведе референдум в неделя в района на Гвинея Есакобо, за да получи местната подкрепа за военна операция. За общо разбиране, страна, която години беше наред под санкциите на САЩ, изведнъж получи възможност да излезе от натиска на САЩ. И така, месец по-късно президента на тази страна планира да поеме контрол над територии, където Exxon Mobil откри голям петрол през големи петролни зародиши през 2015 година, но не може да започне разработката поради несигурната ситуация на територията. Вероятно назрява друг конфликт, който така е провокиран от Вашингтон, а причините се смятат че искат да сложат ръце на този петролен кладенец, тъй като, знаете, щатите лека по лека започват да ги отблъскват от арабските страни. Петролната криза в Съединените щати е заложена на карта и алтернативата е да намерят начин да работят с Венецуела. Но идеята е хем да намерят начин да работят с Венецуела, хем да я оставят санкциите, хем да мъчат правителството там, за да могат да им дават без пари целия ресурс. Така че наистина става доста интересно. Като обаче сега да не забравяме, че има един друг много тънък момент. Бразилците също имат малък териториален спор в този район и бразилците може от друга страна пък да искат да си работят с венецуелците и така, двете държави, Венецуела и Бразилия, да успеят да направят някакъв съюз, с който да се опитат да разрушат хегемонията на щатите. Иначе като цяло, не хегемонията, мераците на щатите, става въпрос за Венецуела горе в другата страна е тук горе, Венецуела. До нея е сивата област. Сивата област е спорната област, където имат залежи, където са открили Exxon Mobil. В общи линии това е парчето земя, което е доста спорно. Ето за кое става въпрос. Тук е штриховано, Венецуела е Гуанама. Това е непризната територия. Тя си е територия, която беше откъсната от Венецуела, била откъсната още едно време. Тя по принцип цялата тази територия била откъсната, но в частност
тази територия е откъсната изкуствено. И венецуелците в момента искат да водят военна операция да си я върнат. В общи линии, това е което можем да кажем на тази криза. Ще следим и нея, така както следим и другите горещи точки от земното кълбо. И така, скъпи приятели, ако ви е харесало това, което правя, единственият начин е да ме подкрепите, като ме лайквате, коментирате, споделите и се абонирате. Това беше за сега от мен тази вечер. Сега ви пожелавам хубаво спокойна вечер. Ще се видим утре. Чао, чао!